Thank you.
Pole position, браво. Това ли сте го избрал, ще имаше на хвана зона на работа. Георги Стоянов си втори. Ако завършиш ти първи, той втори, се изравнявате по точки, защото и двамата имате Pole position. И остава следващия мъж за Горезна. Да. 4 стотин и двадесет. Номер е да се залепиш за мен, за да не може да се вклини втория. Номер едно, кой караш? Официално предупреждение.